На вечерието, макар и край на февруари, на вечерието да посрещнем пролета. Кукерските празници и кукерските обичаи се правят за това да изгонят злите духове и да се подготвим за пролета, за един от най-хубавите сезони. Пожелавам на всички добро настроение, добра година, здраве за семействата и откривам кукерския празник Сушица. Представям ви фолклорна група за сурвакарски и маскарадни игри, село Друган, община Радомир. Thank you.
сирни заговизни се провежда древния обичай до Дуна в село Търничане. Според народните поверия, до Дуната е празника на сътворението на времето, когато земята се обръща, както казват старите местни жители. Започва да се затопля, пробужда се. Любим образ в Дудуната са старците или кукерите. С буйните си танци и издървените калъчки, саби, те бастисват, гонят злите духове. Освобождават земята от тъмните сили, които я сковават, да пречистена и свободна, тя отново да бъде годна за зачатие и плодородие. Посрещнете ги с аплодисменти.
топло слънце пак огря, мене с радост посрещнете, аз съм пролета. Че са дошли старците, старците джамалите, с хлопки да се разхлопат, зли духове да прогонят, с прашки да се размятат, прашки с тежки пискюли, както са тежки пискюли, тъй да са тежки житата, житата по класовете, както са китни сурачи, тъй да се цъфтят градини, градини с геотрендафили в нашата долина розова, както е пълна на сияча крината, тъй да е сита годината, от едно зърно хиляда. Хей, стопани, останете и на работа се заловете!